направим пица и то някаква да е здравословна, разбира се. 3 броя авокадота, 2 яйца и малко пармезан. Как ще си я направим? Гледайте! В купа си разбиваме 2 яйца, след което едно по едно слагаме всяко едно от авокадотата, като им премахваме кожата и костилката. След което започваме да ги мачкаме, така че да се получи задоволително добра гладка консистенция. Сега ще сложим от пармезанчето. Ето така, 1, 2, 3, 4 супени лъжици от пармезан. След като добавихме и пармезана, размесваме отново хубаво, докато се получи хомогенна смес и изсипваме в тавата. Сега хубаво ще разтегим. Всъщност реших да добавя и подправка за пица, т.е. сега слагаме малко ето така черен пиперче. Така. Солчица. Така и от подправката за пица. Слагаме да се пече в предварително загрята фурна на 180 градуса. Печем до готовност. Ето и готовия блат за пицата. Има лек загар. Отделя се лесно. И сега ще видим какво правим още. Ето, готово, изпече се блатчето от авокадото и яйцата. И сега ще си направим класическата пица. Имам си домашно доматено пюре. Вие можете с консервено пюре, с кетчуп. Намазваме си блата с доматеното пюре, след което започваме да си редим шунка кашкавал, пармезан, всичко, което сме решили да сложим върху пицата и оставяме да се пече. А ето и нея, изключително вкусна, сочна и невероятно здравословна пица.